Spin TV. Геймплей и това е Майнкрафт. Както виждате, това е нашата творба, нашите две къщи. Това е нещо като мотел, създаден от мен. Разбира се, който иска, до описанието ще има IP към сървъра, който иска да идва, има 3 легла, може да дойде да поживее с нас. Това е общата къща, така се качваш нагоре, с вода. Това е втория етаж. Често и за сега това. Тук има тераса. Тук отгоре има басейн, съжалявам, че капи, обаче няма как просто. Тук тераска, да бягаш примерно. На третия етаж. На третия етаж то не става да скачим, бе. Я го виж. Забравя да спомена, снимаме с Ерик. В епизода е гадната лава и той пак участва. Сега пак той участва. И днеска мисля, че пак ще ходя в мината. Нали така е? Няма да пътешестваме. Ама между това, ти покажеш, виж. Тук в... Извинявайте, малко съм болен, гласа ми спилен. Ще направя, ще позира малко клипа, с малко се връщаме. Отново сме тук. Разбрахме защо не може да скачим нагоре. Някой е махнал водата. Той го направи. Ето го басейна, за който ви приказвах. Не е нищо, но по-голям ефект така. Не успяхме да измислим нищо. Те са го правили, аз ме вълняваш, няма. Добре са го направили, тук направо може да се качаш на къщата. Тук тия стъкла съм ги повдигнал така, защото... го пак. Тия стъкла съм ги сложил така, защото тия глави като са там и няма как просто да са сложнали. И просто така за ефект. Сега ще ходя в мината. Айде, ма. Аз нямам храна, от. Набери се. Чай да взема. Хубаво, съм не отпускаш. Шлява други. Сега. Храна има в този чест, да взех, бе. Тук има и корабийки. Опа. В едните два честа има и корабийки, къде беше май спорта. Айде. Идиш ли, ла? Чакай малко пък тя. Трябва да се мести работите. Имам един торч, всеки случай. Няма да ти покажа с къде копая. Няма да ходим пак да скачаме там. Аз и от тук го започнах един път. Ще ма бил, бе. Внимай тук, аз ще фана. Ще те фана. Хващам те. Къде падна? Татъка, да. Айде надолу слизаме. Смели ли си? Вие, почти пада. Внимай да не паднеш тук. То дали скочиш там или ще ходиш същата работа? Как ще гледам? Да, някой е бил тук между другото. Тия свещи не съм... тия ясмак свещи. Тия торчи не съм мислял на аз. Аз ще ги открадна. Това са нашите стайги. Вие ли си ги слагали? Не. Чек сега. Айде, разкаш. Повече тук няма сега, ще оставя две за нас. Къде си? Нагоре да се качи по водата. Да. Направо по водата. Това се кача, бе. Сляп ли се, виждал, бе? Давай да копаме.
Не, върна се. Къде си? Крипър ли беше това? Да. Коя ако се спускаш по водата? И ти бил над мен. Бах. Се чува. Въглища между другото, аз не трябва. Защото в мотела има торпед в едната печка там. Но не знам дали на клипа, обаче се видяха печките. Не съм сигурен. Ви, ще я падна. Ти къде си между другото е? Къде си бягал? Виждате ли го някъде? Аз съм си намалил като цяло това, човек. Аз съм си намалил това. Не светлината ми, ако беше. Намалил съм си видимостта. И не виждам много надалече. За да не ми лаги за това. Защото той бъде към сваля много гадно FPS и се играе много трудно. Каква е тая вода тук от? Не спа. Ти къде си каза? В минута. И аз съм където. Ама... Аз имам въглища. Ама пиши ми тъпа, или чакай, ще пиша, е тъпа... Ерик. Това бутна ли? Бутнала. Хе-хе. После не може да се намерим пак. Да, пише ми тъпа. Айрон ли беше това? Не. Ой, ти работи чупиха ли са? Чупиха са те. Чупеца Как го е? Мъчиката сакат. Ми дръжи, задръж. Уе. Сега сме са. Чувам се двойно неприятно. Вече се опре. Тук има вода. Не бе, аз надарих скидката. Ай, аз ще хелпвам, давай. Къде става? Чупи сега, виждам леко. Тия работи се виждат. Хаха, знаех си. Има вода, върни са. Аз ще взема да умра, бе. Бързо. Няма да умра, спокойно е. Какво удари? Ти го видя ли? Пак се извинявам, но просто съм болен и няма как просто. Трябва да снимам да има кой да гледате. Ай, събирай ти коси, ще ме гледаш как някой. За какво са тия работи, човек? Събирай ги, пък ще видиш. Какво ще правим с тия работи? Ето, аз не ми трябва.
Сега ми се хаби кирката, маняк. Нищо не става. А! Да, виж къде има лава сега, гледай. Виж какви работи. Тук пък трябва да има лава. Да, може да спасаш. Пръста да покрива лавата, човек. Бах ти филма. Татко ще има лава. Да. Не, бе. Какво направиш? Шит. Немай тук, не действуй там. Има лава сега. Ти май сега ще избуди. Трябва да изхитрувам, но трябва да съм бърз. Пръжи. Сега като буташ красни. Колко имаш? 5. О, знам какво ще правим. Ще правим портал, ала? Намери още две. Вземи направо едно, аз си минуто. Абе, Ей, холмски свирач. Сега тук ще има лава, така че това ще е много трудно. Така, трябва по някакъв начин там отдолу да сложи нещо, за... Ай, стана, сега ще видим. Давай отдолу сложи нещо, така че... Ще пробваме. Но да е станало, ще радвам, ако е станало. О, да, станало е. I help you. Добре. дай ги те, 4 ги имаш. Дай повечето. Колко имаш? 6. Чувам се пак двойно. Прайс. В хома ли си? Не. Ама аз съм. На друго място, че... Какво можеш, че не си е? И всяко. Их! Отивам в ада. С Богом. Там ти е мястото. Да, има и коза. Две са. Бащи филм. Домашни ли? Вей, нали мога ги бутна вътре? Нали се телепортират? Не съм. Да, телепортира се едната. Хубаво. Дойде ли? Защото я няма. Да. Давай от и другата. Идваш ли, али идва? Ще ме оставаш сам. Ще чекаш. Тук пък. Тук ще древя хала. Там ти е мястото. И твоето. Вей, къде ме спална? Спална ма на друго място. Хубаво. Да, вече ма рез. Махам си. Аз това исках. Да, бе. Сори, залага. Всяко не иска да се телепортира. Аз влизам в ада. Влизаш, бе. Да, мен сега ме телепортирах. Не, съм как ще чуфам. Ела в къща е. Фада съм. Шефом. То с гарен лък. Вкъщи съм. Аз вече не. Уоу. Коза. Да. Не чеках. Уау. Че я няма. Чуфек. Гледай сега, гледаш магия. Ще ме нападнат всички. Той не ме вижда. Събери такъв пясък. Какъв?
и само да не ме нападнат. Че. Ще ме нападне, ей! Кое бе? Той му. Нека, аз съм тук. Какво тук, бе? Още по-зле. Ти ще помогнеш да ме убия, да. Много и аз. Аре, помогни, бе, то след това е. Какво събираш? Сега ти толкова за сега събира. Знаеш колко имам? Не, Един стак и 30. за кой ти поеш? Ай, ще му убия, да. Ма ти къде си? Сте камера, ще се чуя. Идват за тебе, отстрани. Идвай тук, един го има. Да, това да има гъби. Модерна работа. Тук няма да има. Ко ще е да вземеш? Кой ще оцеля, да? Вика, виж това е. Въй! Бегай, Нещо ма мири. гаспа. Също те, о, не. Бегай от него. Той голямото бял. Той умре. О, бих го. Лава. Прескочи лава. А, да, прескочи лава, ще умра. Да, ще умра съм. Ами, не се знам. Я ще хърна мой. Да ти помогна. Не! Има да портава. Аре! И прасе. Не умре! Умрях. Шит, въй си загубих работите. Да, А? повярва се. Да, бе, работи ми ги няма. Да, работите ми ги няма. Fuck. Работи ми. Fuck this shit. Стига, от всяка ли ги търся, бе. Аз ти ги взеха. Взели ги, бе. Аз се качвам. Аз се чувам на басейнче малко. Много е лесно. Всяко падне аз умра. Да, бах ти басейн, аз скочих от басейн. Ало, The house? Поставя киселе. да влизам ли MC Craft? Ти снимаме в момента, влизай, няма проблем. Кой сърва? В Хивана, Хиванкрафт. О, Ай, ще ви... Смятам да иска да приключвам клипа, обаче... Щом ми си тук ще снимаме още един епизод. Още ще го продължа клипа с тебе. Вой телепортирма в някаква къща. Може... На Скорпиона. Що бе? За... И тук ли е? И тъс къща яка. Ще те падаш. Тази къща. Чули бе? Вика, сестрата се чува ужасно и пак се чух двойно. Рестъпа... Ние напиши ми тъпа. Ливер... Пол... Чита, ако искате си в нашата къща, да живеете тук, трябва да сте фени на Ливърпул, иначе ще живеете сами. Пак няма да си. Тук сме само фени на Ливърпул. Тук шейте. Не, няма къща. Няма значение, аз имам мотел. Искам си го ма. Да, значи, пак ще го направя.
резиденцията? Като? Като махна от треса? Ще разваля всичко. Да, като си тъня в резиденцията ще върви. Ето тук влизам, ще се кадра. Какво правиш? А, Гуляш. не да, аз не. Да, 3 сърта съм и много О, ще ляза ме, дай бе. Аре, се търся кварц. Вече ще ти трепя, дай ми желязо. И вече да търся кварц, бе. Там ли работите? Да. Що ти как ще си ги задържа? Да. Само че на гръдник няма. Кой бе? Не знам къде е. Бръдни се малко в това и се Няма да се мърдни с това. Дай ми другата. Ние бясахме нещо. Да, ето. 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 И червен камък. Кое? Ще дам. Не. Кое? Пускай да се файтваме. Се фачаме, що бе пак бе. Да. Не. Запалих се. Запалих се. Бате, бягай, запали са! Я, бе, я. Трябва си вода. Познато ли те? Поли смъртен да вода. Кое? Чакай се отдур. Да влез в портал. Знато ли бе, хора? И двата сте грозни. Вижте колко съм известен, че даже има и глава. Роква, кой е това място, бе? Кой е И двамата сте грозни. Кой е грозен е глупак? Кой е това място тук, като изляза, бе? Дари. Илата, да. Какъв е то Кир 2014? Пак се телепортирал там или от друг портал? За. Вой, Кир 2014. Какво е? Резиденция. Къде си бе? Не пристъпвайте към Ада. Направи го по-бавно. Ако сложиш лето долу, ще е много по-бавно. Така трябва. Какво правите? Какво правите бе? Леко, че съм бройлери. Ох! Кое е това е? Всъщност, това, ако сложим тия огради, тук няма смисъл. Аз се качвам тераската, ще ме напомнявам. От моята тераса. Я напиши нещо в чата. Аз ли? Его. Ги напълниш. Пак ще ги напълниш, защото аз съм писах да викам, бе. Чай, да мои главни. Please slow down, shut your mind, get Не можеш да четеш, не можеш. Абе, аз не че не мога ли... бе в излеците пак. Ти си в този собствения си затвор. Аре, Да ти помагам. аз не с разбойно. Аз ти казвам, собствения си затвор си. Абе, затвори го е! Аре, глупаци. Като и хотелче, бе. Но няма място да пръднеш. И моела, и моех са. Затова мириш те. Айде да бъдем глупак. Правил съм тебе. Аха. Не искам. Соня. Млъкни, бе. Дай моркова. Ми много ви е харесал очита, това бе следващото от нас. Харесал, не. Ако ви е харесал клипа, ще го палец нагоре, ако искате да гледате повече клипа. Не се абонирайте. Абонирайте се и Не се това бе абонирайте. с нас до